Чакайте да видим, имаме още една шатра. Следващите изпълнители са вече на сцената. Сега, много да благодарим, не чуха аплодисменти. Това са невероятните тополски баби. В този решителен момент ще помоля всички тук да се дръпнат, защото първата доза е и 50 метра сужук. Моите момчета сега ще ги дигнат и ще ги донесат. Можете ли да дигате, момчета? Двама отпред, двама отзад. И трима отстрани, имайте предвид, че тежи. Дигай! Дигай! Не са яли. Погледнете, обещах миналата година на господин Квета, че най-голямото барбекю ще е тук. Давай, Мите, не си закусва. Айде, момчета, давай, дигай! Леле, майко мила. Дайте сега щифтовете. Да видим дали сте го учили. Не сме. Голяма мечта, с наши са станали. Ще видим. Айде да видим. Дай малко към мен. Давам малко към тебе. Още малко. Още малко. Още малко. Още малко. Много. Върни. Много. Я да видим. Хвана ли? Да. Дайте да видим. Ако стане от тази страна, ще черпа. Ще почерпа сучук. Поредната порция автентичен фолклор. Моите приятелки, усмихнатите баби на... Има ли го? Сега ще снимате. Почнахме да го обръщаме? Да, дай сега. Добре, давай. Ние държим. Дай, вижте. Айде, Штифта, айде, ти можеш. Yeah.